А след като Йоан бе предаден на властта, Исус дойде в Галилея и проповядваше Божието благовестие, като казваше: „Времето се изпълни и Божието царство наближи. Покайте се и повярвайте в благовестието.“ А когато минаваше край Галилейското езеро, видя Симон и брата на Симон Андрей, че хвърляха мрежи в езерото, понеже бяха рибари. Исус им каза: „Вървете след мен и аз ще ви направя ловци на човеци.“ И те веднага оставиха мрежите и отидоха след него. Като отмина малко, видя Яков Зеведеев и брат му Йоан, които също бяха в ладията си и кърпеха мрежите. И веднага ги повика. Те оставиха баща си Зеведей в ладията с надничарите и отидоха след него. И дойдоха в Капернаум. И още в първата събота Исус влезе в синагогата и поучаваше. А те се чудеха на учението му, защото ги поучаваше като един, който има власт, а не като книжниците. И скоро след това в синагогата им дойде човек с нечист дух, който извика: „Остави ни! Какво общо имаш ти с нас, Исусе Назарянино? Нима си дошъл да ни погубиш? Познавам те кой си, Святият Божий!“ Но Исус го смъмра, като каза: „Млъкни и излез от него.“ Тогава нечистият дух, като го хвърли в гърчове, изкрещя със силен глас и излезе от него. И всички се смаяха и започнаха да разискват помежду си: „Какво е това? Едно ново учение. С власт заповядва и на нечистите духове и те му се покоряват.“ И слухът за него се разнесе скоро навред по цялата Галилейска област. И щом излязоха от синагогата, дойдоха с Яков и Йоан в къщата на Симон и Андрей. А Симоновата тъща лежеше болна от треска и веднага му казаха за нея. Той се приближи и като я хвана за ръка, я вдигна. И веднага треската я остави и тя им прислужваше. А като се свечери, когато залезе слънцето, доведоха при него всички болни и обладани от бесове. И целият град се събра пред вратата. И той изцели мнозина, които страдаха от разни болести, и изгони много бесове. И не позволяваше на бесовете да говорят, понеже го познаваха.